Fortnite умират поради губенето на играчи с най-ниските възможни резултати и факта, че е поредната макоматова машина. Така че, нека всички да запазим тишина и да се сбогуваме с тази великолепна игра. Стига толкова. Но един момент. Къде отиват всички играчи? Точно така. Roblox. Дали обаче това е заслужено? Искам да кажа, дали Roblox е по-добра от Fortnite? Днес ще разгледаме трите най-известни игри в Roblox, като естествено видим малки от Fortnite. И ще си отговорим най-накрая на този жизненно важен въпрос. Та, настанете се удобно, хъптете банички старатор и нека видеото да започне. Любимия ми пистолет. Те си останали в играта. На. Вие сте живи? Какво? Соник the Hedgehog. Bounce. Boing. Bounce. Какви звуци чувам само? Уау, това е по-голям от мен в реалния живот. Лиц Питър 3000. Това е много яко между. Лиц Питър 3000. Да стана по-умен, сигурно. Естествено, че няма материали. Иха! Какво е това? О! Гледай са. Уау! Виж какъв сладър съм, хихи. Какво казва? Влей в мен, аз съм много добър. Какво казва? Ади. Суте. Не, няма нищо. Има! Така, извинявай. Не, спокойно, няма нищо. Абе, оставете ме да си направя видео. Това е така. Мали! Самурай Джаксън. Искам да го бия с тази катана. Анкели самурай! Оля! Това прави нищо. Виждате ли този голос? Качао! Вземи моята катана! Аз ви казвам, тези искат да са във видеото, тези искат екранно време. За всички, които видят това име. Рамбо Натриум. Искам го мъртъв. Искам той да отиде при майка си и да каже: мамо, аз греших. Да отиде пред огледалото, да го щупи, за да изглежда добре. Като пръдне това да е като парфюм. Рамбо Натриум. Който го намери, не че викаме момче. Иска да ми флексва. Чупя този монитор. Добре, този път няма да го правя. Не съм слаб, гледайки, реално Fortnite не е чак толкова зле. Ако я гледаш по правилния начин, може би могла да ти е интересна. А сега нека да видим другата ни игра. Roblox. А сега кажете ми, защо в игра, която отглеждаш моркови, се стига до такива суми? Това е моята градина.
Да, аз играх играта. Естествено, играта се подобрява много. Стигайки актуални играчи повече от Fortnite. Да, това се превърна в Хари Потър. Това са топките ми през зимата. Има си фонтан. Това не е фонтан. И сигурно има по-интересни градини от това. Това съм аз пред моята градина. Какво в името на мора? Това съм аз в реалния живот. Не. Този лявта. Амазонската джунгла. Ако ще играем да флори слава, аз имам идея. Това ще ми струши компютъра. Че, ако се опитам да взема някой под, какво ще стане? Аз всеки сървър, който отиде, нещата стават по-зле. На бас, че тук има кърлежи. Зомби ли? Това е зомби. I'm the being long gone, but never forgotten. I was here to teach someone a lesson. Яко. Някои хора казват, че парите не растат по дърветата. И тази игра се създаде. Нямам какво да кажа от тази игра. Нека да видим друга любима игра. Вече ослепях. Човек, вече съм дълтонист. Целта на играта е да отидеш на тази пътека, да вземеш твоя италиански брейнрод и да го сложиш тук за да печелиш пари. Обаче, там идва интересната част. Можеш да отиваш на други хора базите и да им взимаш техните. Много си бедна. Какво е това, брат? Давай напред. Ще стигнеш, приятел. Давай! Давай, тичай. Давай, ще стигнеш до края. Дай, че то ще настигне. Това е най-доброто. Ще стигна до там. Бери, бикус, бомбикус. Какво? Не знам какво. Мозъка ми гръмна. Отиваме в третата. Една гадна. И не защото е тъпа, а защото е скучна. Намери липсващите деца. Намерям липсващите деца. Да, с този елен, който около нас мисля, че съм си добра. Сега трябва да взема това нещо и да го хвърля в огъня. И този елен ще иска душата ми, но той го е страх от огъня. Той го е страх от светлина. И затова този огън е моята защита. Ням. И трябва това да го правя за 99 нощи. И да намеря тези 4 деца. Лично мое мнение, тази игра просто не взима моя интерес. Това е Елена. Здрасти, приятел. Аз съм извън огъня. И някой коментарите, ако ми каже, защото той има някакъв тъп елен, който иска да го убие и той го е страх и ще се нака. Той елен да ми дойде, аз ще му дам един десен, един лав. Той ще избяга от мене. И няма дори да е нужда да има такова нещо. Somewhere deep in the forest. Какво? Аз не съм странен. Дали наистина Roblox е по-добра от Fortnite? Не. Зависи кои игри лично. Ако трябва да съм честен, Fortnite има главна игра Battle Royale, която в момента е страшно зле. И между кое избирам, Roblox или Fortnite, аз избирам Minecraft.